И здравейте хора, това е следващия клип от моя канал. Сега ще ви покажа един сървър. Ето, Servo Games. Сега нататък Minecraft ще го играем от тука. Виждате колко брони нещата са наредени. И сега да си изпросим една survival игра. Бук. Айде бе, изпълним там. Ауч. Понякога не става както ние го искаме тук, ютуберите. Добре. Искам там бе. Ася. Окей, сме. Айде да поиграем на Servo Games. Здрасти. Quest 239. Срамно. Колко време ще чакам и ще се направим скин другия път. Не може да се чупим. Айде бе, чакам обратното броение тука. Тя се пишат на арабски. Тръгвам се. Що не искате, аз снимам на игри. Мой ли да съм родиш? Съжалявам, семейни проблема. Малко не виждам сега тук. Добре де. Вече това арената са препълни с хора. Съжалявам, че са ще вмим. Арената сега са препълни с хора. И още не сме почнали. Бяхте скапа няколко костюми от тоя. Кога ли ще почне, бе? Айде бе, мой човек. Какво стана? Епа. Едно. Старт! Попалач! И ловец съм! И не басвам! Яка броничка, само че тъпи оръжия. И един голд ябълка. Де да беше златна ябълка? Лош комплект. Преди малко имах много повече късмет. Но с бронята имам малко късмет. What the fuck? Какво имам излата? Да видим остатъците там. Скоро клипът ще свършва, пак още никой не сме отклепали. Никой не си оставя оръжията. Скапам, комплекси имаме хора.